А Джъмбо днеска има кокъл и е толкова щастлив и доволен. И се радва. Ела ти, Джъмп. Хайде, Джъмп, стани горе. Стани, светещи очи. А дай го този кокъл на мене. Дай да ти го взема аз този кокъл. Дай да го взема, дай. Дай ми го, де. Дай ми кокъл, моля си се. Джъмбо. Ела, мама, ела. Ела на мама, момчето. Хайде. А къде отиваш ти, бе? Ти къде отиваш? Ела. А дай да взема кокъла, бе. Дай да го взема, дай. Айде. Дай кокъла на мама. Много си хубав с този кокъл, бе. Хайде. Давай. Давам ти го на теб. Хайде, момче. Изяж го този кокъл, изяж го. Джъмбо.